скъпи ли са цените в Дубай, е въпроса, който ми задава често. Ами нека слезем долу в магазина и да проверим цените заедно. Като имайте в предвид, че това не е голям магазин тип Била или Метро, където имат по-големи промоции. Това е магазина долу в сградата на партера, където живея. И въпреки всичко, също не забравяйте, че Дубай не произвежда почти нищо, с изключение на марули и такива зелени подправки. Всичко е внос, предимно от Индия, Иран, Турция. Делете, цените ще бъдат в дирхами, делете всичко на 4, за да получите в евро. Поисках разрешение от менеджера на магазина да направя малко видео, така че всичко е законно. Кажете ми как е сравнение с България. Банани 4 дирхама. Ябълките са скъпи. Диня. Грозде, череши, бъпеши. Сме на зеленчуци. Цена на зели 6 дирхама, значи в евро делите на 4. Някои неща са по-скъпи, но някои са по-евтини. Зелена промоция 2 дирхама или на 4 са 50 стотинки. Тиква ще си взема даже. На обрат цена 1,25. Това какво е? На килограм. Значи на 4 25 евро или 50 стари лева. Карфиол, въобще някои цени са много добри. От другата страна тук са сладък картоф, 6 дирхама, 3 дирхама картофи, 6 са на май скъпо. Аз не бях колко в България. Червен лук, индийски, тук пресен картоф, това е някаква голяма тиква, малки царевица, моркови от Индия, домати, червено цвекло, картофи, глупости моркови, 2 дирхама от Австралия, 50 цента въобще, цените са, някои са много прилични. Това е за сега. Поисках разрешение от магазина, така че мога да се снимам на воля. Кажете ми, скъпо ли е или ефтино в Дубай?